Този ден продължава, уважаеми зрители, с политическите ни разговори в рамките на официалната предизборна кампания. Днес мой гост е Гергана Алексова от БСП, кандидат за евродепутат. Здравейте, госпожо Алексова, добре дошла в студиото. Здравейте на вас и на вашите зрители. Как сте? Защо решихте да влезете в тази надпревара? В каква сфера се занимавате? За да стигнем вече до приоритетите ви като кандидат евродепутат. Аз съм магистър по право на Европейския съюз. Дълги години работих в сферата на железопътния транспорт, по-скоро на железопътната инфраструктура. Преди това в Министерство на правосъдието механизъм за проверка и оценка на България напредък и към Европейския съюз. Така че определено Европейския съюз и мястото на България, достойното място на България са моите теми и мисля, че мога да работя в тях и знам как да го направя. Не трябва първо да се уча. От тези кандидати евродепутати ли сте, които по-скоро се отнасят с критика, с такова отношение към предишните евродепутати по отношение на България като място, което заема като глас в Европейския парламент? По-скоро критика не, но мисля, че може да се справят много по-добре. Защото по много от проблемите на България не постигнахме това, което трябва. Всъщност много често чувахме, че там в Брюксел нещо ни налагат и ние тук в България трябва да изпълняваме. А никой не казва, че всъщност българските евродепутати са тези, които участват в законодателните инициативи, тези, които всъщност участват в създаването на европейските закони, които ние после тук трябва да изпълняваме. И ако поставяш български интерес на първо място, именно това, когато е водещо, ще бъдат защитени и българските интереси. Разбира се, всеки един от нас ще бъде в неговото политическо семейство. Разбира се, приоритетите на партията на европейските социалисти се различават от част от другите партии в Европейския парламент. Но това да върнем Европейския съюз към неговите ценности, към Европейския съюз на хората, към зачитане повече на суверенните права и интересите на държавите, това е което ние си поставяме като един от нашите приоритети, като един от принципите, с които ще работиме. А щом говорим за връщане на Европейския съюз на гражданите, за връщане на солидарността, това означава, че всъщност може би е имало какво по-добро да направят предишните ни евродепутати и има сфери, в които не са се справили толкова добре. След малко тук на вашето място ще седне вашия колега в надпреварата, затова си позволявам да го нарека колега спрямо вас, а не с оглед експертизата ви на юрист, Петър Волгин, който по-скоро е мой колега, познат като журналист в Националното радио, сега обаче е в надпреварата за евроизборите. Защо давам пример с него? Защото той представлява партия Възраждане и всъщност това е една от формациите, които говори за предоговаряне на отношенията и членството на България като цяло в Европейския съюз. Има ли БСП такива намерения също за предоговаряне на членство, условията? Би трябвало преди да започнеш да си кандидат за нещо и да си разбрал при какви условия се състои то. България измина доста дълъг път, за да бъде приета за член на Европейския съюз. България е пълноправен член на Европейския съюз и предоговаряне на договорите за Европейския съюз и за функциониране на Европейския съюз. По-близко до хората да кажем е, не че Европа е една държава, разбира се, това е едно наднационално образование, но това са конституцията на Европейския съюз. И ти, за да я преговориш, трябва да го преговориш с всички останали държави или да предприемеш други стъпки. Тоест, простичко казано, за да бъде разбираемо, какво казвате, че тази теза за предоговаряне на отношенията от страна на България е по-скоро невъзможно, защото тези преговори трябва да са с всяка една държава членка на Европейския съюз, така ли? Точно така те трябва да са общи и аз мисля, че в рамките на тези договори ние можем да защитим интересите на България и трябва да го правиме. Не да мислиме как да променим правилата, а да мислиме как да защитим българския интерес, нещо, което може да се предоговори, което е в нашите приоритети, именно зелената сделка. Защото тя е една от политиките на Европейския съюз, една от политиките, които, разбира се, всяка една от държавите, е трябвало да устоява своя интерес, когато се договаря. Това се случва не само в Европейския парламент, това се случва и в рамките на съвета, където нашите министри на отделните държави би трябвало да защитават интересите на държавата си. И на мен ми се иска следващите български евродепутати да могат силно да казват интереса на България, да могат да го обясняват на другите си колеги, за да можем да постигнем тяхната защита. Защото при една зелена сделка в настоящия момент, както е сега, мисля, че можем с това да започнем, ние говорим за как ще бъде по-добре за света, по-зелен, разбира се, но след 100 години за нашите деца. Какво се случва обаче сега в България?
затваряне на работни места, прекрояване на нашата енергетика, изваждане на България от конкурентоспособността в Европа. Напротив, това, което ние предлагаме като част от предоговаряне на зелената сделка, именно тези въглишни райони, част от които е и България, и района около Стара Загора, и в Кюстендил, и другите ни въглишни централи, да бъдат превърнати в икономически зони, където има нулев данък, за да може да се привлече и друг бизнес, да може да се преформатират централите. Дайте конкретно обаче, извинявайте, че ви прекъсвам. Питам винаги, когато стигам до приоритетите на кандидат депутатите у нас или на кандидат евродепутатите, конкретиката. Имате друга визия и първи приоритет ви е предоговаряне на зелената сделка. Как да изглежда това? Казвате да се създаде нов бизнес. Казваме, напротив, казах нещо много конкретно. Превръщане на въглишните региони в икономически зони с нулев данък. Как? Как? Естествено с закон, с регламент на Европейския съюз. Разбирате, че в България въглишни централи в Мариците са създадени именно за тези въглища, които са в България. Това ни дава един независим източник на енергия. Има само на едно място, другаде в Европа такъв тип централа и това е в Германия, в Рурска област. Нима те си затварят въглишните централи. Нещо друго, което... Само, че те там не работят ли на оптимизирана работна схема някаква? Когато има нужда, те се задействат и правят енергия. Ние трябва да направим така, че българските централи да могат да останат в микса, да не говорим за затваряне, да могат, примерно, те да се използват като един вид акумулатори за запазване. Добре, на това обаче няма ли да изисква отново оптимизиране на хората? Не, напротив, може да се запази. Запазват се работните просто места. Просто някои от тях ще трябва да се преквалифицират, тези, които искат, разбира се. Но ние трябва да мислим за качествени работни места. Тук в България друг наш приоритет, свързани с този, като казах, качествени работни места, е намаляване на работещите бедни в Европа под 5%. Защото в момента ние привличаме външни инвестиции в България, с това, че ние най-нисък данък, но не би трябвало ние да привличаме... С инвестициите хич не е добре положението. Точно за това казвам, не трябва да сме, защото сме най-евтини. Напротив, трябва да се знае, че има законодателство, да се знае, че има качествени работници, което е свързано с добро образование, добро здравеопазване, добра социална система. Затова ние казваме, че това са наистина избори 2 в 1, защото националните избори са точно толкова европейски и европейските са точно толкова национални. Следващия български парламент ще излъчи новия еврокомисар и той трябва да бъде силния глас на България. Що може един комисар от партията на европейските социалисти да бъде водещия кандидат в момента на нашата партия, именно този, който отговаряше за работните места и социалната политика. Това означава, че ако ние отстоим български еврокомисар да бъде именно в политика, която е важна за България, ако всеки един там, където е, отстоява приоритетите на България и запазва българския интерес на първо място, мисля, че България може да мръдна от мястото на най-бедна държава, такава каквато бяхме в Европейския съюз и 2007, такава каквато оставаме и сега. Дайте третия приоритет, да стигнем и до него. Накратко влезте в този приоритет. Свършва ни времето, не за друго. Не само трети приоритет, пълноправно приемане на България в Шенген и по суша. Това трябва да се случи, защото ние отдавна сме покрили критериите. Какво влияние имат евродепутатите по отношение на Шенген? Защото знаем, че механизма за взимане на това решение е единодушно и то касае една друга общност. Друга институция. Евродепутатите могат много да убедят своите колеги за случването и приемането на България като пълноправен член на Шенген. Това може да го направим, разбира се, заедно с нашите колеги от Румъния, защото ние тук сме пакетирани заедно. Но за България това ще бъде добре не само за гражданите, а и за бизнеса. Една от темите, в които, както казах, аз имам експертиза и нещо, което зависи от българските евродепутати, е свързването на България и полоста север-юг. Тоест приемането на един коридор в новата тенти мрежа на Европа, който се казва Три морета, да не се бърка с президентската инициатива. Балтийско море, Черно море, Средиземно море. Изключително важен за България. Той трябва България да бъде включена в него не само в шосейния транспорт, а и в железопътния. По този начин ние едновременно ще може да подобриме комуникацията и връзката си с останалия европейски, с нашите други държави членки, но и
също да подобриме железопътния транспорт, който ако е качествен, ако се случва както трябва, би трябвало да е най-зеления, най-безопасния и най-бързия. За съжаление не и в България, защото ремонтите тук се проточват с години. И сутринта слушах министър Гвоздейков, който при вашите колеги, при Виктор, говореше как едва ли не 27-ма година ние за 3 часа ще стигаме от София до Бургас. Това трябваше да се случи много отдавна с ефективно използване на европейските пари. Да, и там влизаме във вътрешно-политическите разправи по темата, защото ни се обещава автомагистрала Хемус от много години насам. Та стигнахме до едни разправи, свързани с чували с пари и така нататък и така нататък, но да не ви вкарвам в този разговор. Но можем с влак да стигаме за час и половина, няма да се качим на колика. Зависи. Качествен, чист, в който да може да ползваме компютрите си. И автомагистрала Хемус чакаме обаче. Разбира се, едното не е пречка за другото. Един много важен приоритет, който пропуснах, е българските земеделци да получават същите субсидии като тяхните западноевропейски конкуренти. Много ги наричат колеги, но когато ти получаваш повече пари, няма как да не си по-конкурентно способен. За това ни стигна времето. Финал отбелязваме тук. Имате възможността да кажете номера на вашата бюлетина и да се обърнете към избирателите. Накратко, разбира се. Гласувайте за Българската социалистическа партия на изборите 2 в 1 на 9 юни, защото ние не ви предадохме, ние запазваме нашите обещания и работим 24 часа в денонощието, за да ги спазиме. На 9 юни с номер 24 в двете бюлетини. Благодаря ви още веднъж за това гостуване. Успех ви пожелавам в предизборната надпревара. След малко, уважаеми зрители, очаквам тук при мен кандидатът за евродепутат на Възраждане Петър Волгин в студиото на Твоя ден. Останете с нас!